Поп-фолк певицата от ромски произход Диона, която беше хваната зад волана с кокаин, се появи в сградата на Софийския районен съд, където се гледа делото срещу нея, видя News 24 София. Следващото му заседание беше насрочено за 4 юни, когато се очаква да бъдат разпитани вещите лица, изготвили експертизата на кръвта й, която показва наличие на наркотика. Десислава Сашова, както е истинското име на бившата рапърка, реалити звезда и настояща чалга дива, е обвинена за това, че на 24 януари 2024 година около 4 часа е шофирала по столичната улица Даскал Стоян Попандреев, когато е спряна за полицейска проверка. Полицаите й направили тест, който отчел положителен резултат. След това Диона била придружена до болницата, където дава проби за изследвания. Резултатите от химико-токсикологичната експертиза показали, че тя е шофирала след употреба на кокаин. По случая е образувано досъдебно производство за престъпление по член 343-B, алинея 3 от наказателния кодекс. Предвиденото наказание в него е лишаване от свобода от 1 до 3 години или глоба от 500 до 1500 лева. В хода на разследването са направени експертизи и са разпитвани свидетели. На днешното заседание облечената в черно-бял раиран костюм фолк певица запази мълчание пред медиите. А първоначалната и защитна теза след ареста гласеше следното. Бях на снимки до клип до 1 часа през нощта и се прибирах от Стара Загора, където бяха снимките. През деня изпих няколко колдрекса и нурофена, защото беше минус 2 градуса и аз бях попотник и касигащи. Има 20 човека екип, които могат да потвърдят трезвото ми състояние. Никога не съм шофирала под влиянието на алкохол и наркотици. Полицаите, които ме спряха, могат да го потвърдят. Състоянието ми беше напълно адекватно. По нейните думи, през януари, когато бе арестувана, няма нищо вярно в това, което пишат медиите. Напротив, дори е съдействала на органите на реда, като доброволно е дала кръв. Нещо, което според нея никой употребил наркотици не би направил. Тогава на певицата бе наложена мярка парична гаранция в размер на 5000 лева, за да бъде пусната от районното. За новините на News 24 София, Тодор Стефанов.